Европейският съюз решава да прекрати руския газ и петрол за постоянно. Страните от Съюза обявяват важна договореност да спрат изцяло вноса на руски газ и петрол през есента на 2027 година. След руската атака срещу Украйна, целта е да се намалят значително приходите на Москва от енергийни доставки, използвани за финансиране на конфликта. Решението се мотивира и от възникналите съмнения относно надежността на Русия като енергиен партньор, както и от нарастващите енергийни разходи. До края на 2026 година се прекратява внесът и на втечнен природен газ от Русия, като алтернативите постепенно се ограничават. Днес само 13% от европейската нужда от газ се покриват от Русия, но напълно се планира да отпадне и малкото останало количество. Мерките включват по-строг контрол върху енергийния внос, подготовка за финализиране на ембаргото и мащабна трансформация за нови енергийни източници.